Така, колеги, предлагам точка по точка да гласуваме предложението на комисиите, които предлагат след това на вносителя, да. Така, започваме, колеги. Така, предложението на Комисията по бюджет, финанси и още няколко комисии, образование и устройство на територията. Първа точка – да се отложи разглеждането на докладната за следващото заседание на Общински съвет. Така, колеги. Искате и трите точки заедно, добре. Там касаят различни условия. Неща, добре, съгласен съм, по-кратко да мине. Добре. Първа точка – да се отложи разглеждането на докладната за следващото заседание на Общински съвет. Втора точка – да се създаде временна комисия от представители на Общинска администрация и общинските съветници, а именно Селян Христов, Людмила Кушева, Светозар Николов и Камен Петров. Точка 3 – да се проведе обществено обсъждане на наредба номер 10 на 12 февруари тази година от 13 часа в галерия професор Марин Върбанов. Колеги, който е за предложението на тези три комисии, моля да гласува, като тук гласуваме поименно, тъй като това касае все пак наредбата. Анатолий Андреев, Митслав Кънев, Георги Бенков, Дилян Гуринов, Ивайло Вагенщайн също за, Камен Петров, Людмила Кушева, Милен Методиев, Николай Петранов, Радослав Николов, Ранка Владимирова, Сашко Маринов, Светозар Николов, Силва Маринова, Станислав Димитров, Стелян Стефанов и Татьяна Станчева. Благодаря ви, колеги. 17 колеги подкрепят единодушно предложението на колегите в комисиите. Сега, колеги, гласуваме основното предложение на вносителя. Основното предложение го знаете всички. Ако искате, ще прочета. Такъв е правилник. На основание член 21, алинея 2 от ЗМСН, член 8, алинея 2 от Закона за общинската собственост на Общински съвет Оряхово, първа точка от мен е решение номер 165 по протокол 18 от 26 септември 2008 на Общински съвет Оряхово, с което е приета наредба номер 10 за условията и реда за провеждане на търгови конкурси за управление и разпореждане с общинско имущество. Точка 2. Приема наредба 10 за условията и реда за провеждане на търгови конкурси за управление и разпореждане с общинско имущество. Колеги, който е за по предложението на вносителя, моля да гласува. Анатолий Андреев, Митслав Кънев, Митслав Кънев, господин, против, да, добре, Георги Бенков, така, Дилян Гуринов, Ивайло Вагенщайн се въздържа, Камен Петров, Людмила Кушева, Милен Методиев, Николай Петранов, отказва да гласува, Радослав Николов, Ранка Владимирова, Сашко Маринов, Светозар Николов, Силвия Маринова, Станислав Димитров, Стелян Стефанов, Татьяна Станчева. Благодаря ви, колеги. Против са 8 колеги. Един не гласува и 8 се въздържат. Разбира се, не се приема докладната с номер 443, която касаеше новата наредба номер 10. Така, колеги, минаваме към точка 2 от дневния ред. Точка 3 от дневния ред. Благодаря ви, колежки. Така, вносител Росен Добрев, кмет на общината. Докладна относно решение за промяна на наименованието Исторически музей с художествена галерия град Оряхово в Исторически музей град Оряхово съгласно писмо с номер 08-00-896 от 7 януари 2013 година на Министерство на културата. Колеги, във всички комисии приемат предложението на вносителя. Има ли от ваша страна желаещи да се изкажат по тази, задайте ги.
Господин Петров, сочите ли нещо или искате думата? Заповядайте на микрофона. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги, колеги от Общинската администрация. Мен лично останах изненадан като видях тази програма, особено като я прочетох, тъй като никъде не видях някакви мерки за насърчаване използването на енергия от възобновяеми източници. Също така останах учуден и от това искане на комисията за включване на допълнително храмовете. Предполагам, че ще им правите топлоизолация отвънка с фибран, нещо тъмно, или горе до кръста ще сложите по един слънчев панел. Не знам какво точно имате предвид пред включването на храмовете в програмата за енергийна ефективност. Съвсем сериозно питам, ако дали някой може да ми отговори. Мисля, че бихте нарушили както архитектурата на тия храмове, в повечето случаи по-старите от тях са и исторически паметници и не би могло толкова лесно да прилагате мерки по топлоизолация на тях и така нататък. Но така сте решили, така сте го приели. По отношение на възобновяемите енергийни източници, тук имахме, въпреки че кмета тук се хвали наляво и надясно, че довела една фирма, дето правила първата чуждестранна инвестиция в Оряхово, нали, с биомаса. Имаше една фирма такава, една германка, която също правеше големи инвестиции. Тук на Марков Б ще да прави ветрогенератор на централа. Даже доколкото ми е известно, има отстъпено право на строеж там. Не знам, плаща ли се нещо по това отстъпено право на строеж, не се ли плаща, плаща ли се някакъв наем, но така или иначе тя се дигна чуковете, тъй като се оказа, че нямало достатъчно вятър. Поне така разбрах аз. 2 години сега е бил програм, нямало достатъчно вятър, оказа се, че и това е един кьорфишек. Така че не виждам тук в частта, където сте отбелязали за вятър, какво точно ще правите и какви точно мерки ще предприемете за насърчаване на строителството на тия ветрогенератори. Вярно, има и построени ветрогенератори, само че общината по какъв начин точно ги насърчава, не знам. Не ми е ясно, ако може някой да отговори. Да. Също ли ви е ясно едно друго нещо? Там сте цитирали една програма за намаляване на че се е включила община Оряхово през 2011 година в една програма за намаляване на въглеродния двуокис в изхвърляните газове. Тук имаме много добър пример как точно намаляваме изхвърляните газове. Напротив, обгазяваме всеки ден града, както от началното училище Свети Кирил и Методий, така и от гимназията. Всички го знаем това. Поставяме въпросите, изпращаме снимки в министерства и така нататък. Абсолютно никой не взима мерки и се тровиме всекидневно почти. По този въпрос не видях никъде какви мерки точно ще вземете, за да намалите тия емисии на въглероден двуокис. Не знам дали някой ще ми отговори, също не вярвам. Така че лично аз не видях никакви конкретни мерки в тая наредба. Да не говорим, че доколкото ми е известно, ние вече сме почти изпълнили ангажиментите си до 2020 година за зелената, така наречената зелена енергия в структурата на енергийния баланс на страната. Така че не виждам община Оряхово какво допълнително ще допринесе за това. Даже ако се включат всички заявки за така наречената зелена енергия, ние ще го преизпълним този план на 20%. Но само единствено с тази цел. Никаква друга цел. Именно затова тя е с такъв пожелателен характер и в нея няма абсолютно нищо конкретно. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Петранов. Смятам, че господин Пенков, искате думата? Добре. Смятам, че подробно може да ни запознае с въглеродните емисии в атмосферата колежката Ранка Владимирова, но това ще стане на сесията ни, която е през февруари, тъй като тя е поканена от Европейската комисия да участва в един симпозиум с международен характер, не само европейски, но от целия свят. Ще има експерти и присъстващи и гости по
отделно. Формулирам го в едно предложението, записам го на господин Пенков на името, тъй като той го предложи първи. Колеги, гласуваме предложението на господин Пенков да се отложи разглеждането на програмата за насърчаване и използване на енергията от възобновяеми източници и биогорива за периода 2013-2016 година, който е за отлагане на тази докладна с номер 457. Моля да гласува. Благодаря ви. Против? Въздържали се? Благодаря ви, колеги. 8 са колегите гласували за. 4 са против и 5 се въздържат. Да, колеги, са за отхвърляне. Не се приема. Да, не се приема. Така, колеги, минаваме към основното предложение на вносителя. Именно, на основание член 21, 1, точка 12 от ЗНСМА, член 9 от Закона за енергията от възобновяеми източници, съкратено ЗЕВИ, Общински съвет Оряхово приема програма за насърчаване използването на енергията от възобновяеми източници и биогорива за периода 2013-2016 година. Колеги, който е за, моля да гласува. Който е за, моля да гласува. Вие? Задръжте малко. Така, благодаря ви. Против? Благодаря ви. Въздържали се? Благодаря ви, колеги. 6 колеги са за. Също 6 колеги са против. 5 са тези, които се въздържаха. Не се приема докладната с номер 457. Така, колеги, предлагам 15 минути почивка, процедурно предложение. Който е за, моля да гласува. Благодаря ви. Против? 3. Въздържали се? Няма. 14 колеги са за моето предложение, 3 са против. Въздържатели? Няма. Въздържали се? Няма. Така. Защо бързате така? Колеги, беше важно това обаждане. Благодарим на госпожа Ранка Владимирова, че ни подслади така с малко шоколад почивката. Колеги, преминаваме към точка 10 от нашия дневен ред. Ето навън изгря и слънчица, така че имаме повод за повече усмивки и по-спокойна работа. Докладна с номер 459, вносител господин Добрев, кмет на община Оряхово, относно даване на съгласие за разполагане на съоръжение с площа 23 квадратни метра на покривната площа на триетажна масивна сграда, скоби публична общинска собственост, кметство село Горни Владин, с номер 501.267.1 с застроена площа от 237,19 квадратни метра, находяща се в имот с номер 501.267, парцел 20, квартал 16, по действащия за строителен план на село Горни Владин и отдаване под наем на 23 квадратни метра от описания